Здравейте. Refresh your interior. Pick what you like. Епизод 29. Това го казвам за втори път. Така, набързо да обясна. Обиколих тези леяри, за да напукаме малко бандити и да спечелим малко парички. Това беше извън камера. За да можем да си накупим разни предмети от нашата къща. Така, започнах записа там, само че се оказа, че не съм го започнал записа там. Това, което направихме, дойдохме до тук. И до тук, където сме в момента, успяхме да купим една отвратителна котка. Една червена тукан и един скелет на динозавър, който прилича на чудовищ от хлопец. Също така прочетохме и вестниците. И видях, че това са двата нови вестника. И видях, че записа не съм го пуснал, така че ще се опитам да ги прочита наново. Така. Какво свързва вандализъм в галерия на изкуството? Убийство на локалния, т.е. убийство на местния артист Бонафес Меркюрио. Тайно събиране по средата на нощта и британски посланник. Картина. Като собственик на галерията Варнер Вогел обяснява. Една от непристойните работи на Меркюрио, показваща дявол, който изглежда като британски посланник. Така. Обяснява така за една от работата на Меркюрио, която изглежда като британски посланник, изглежда като дявол. Така. Фотографско доказателство, съвсем наскоро появило се, доказва, че приликата не е случайност. И това, че дипломата е бил преди малко го казах. Унижил, нагрубил, не омерзил, не е точно, но скоро, че е изнасилил беженска жена. Така. Британският посланник изглежда, че няма лимит на неговата непочтенност. Решен да запечати истината за неговите действия по всякакъв начин, който се налага. Наистина, никакво наказание не би било прекалено голямо. Но какво добро би направило това на бездомната бременна беженка, която е страдала най-много. Така. Можех поне преди да започна да записвам да видя какво е скант. Така. Не знам какво е скант, така че няколко години, както последната трагедия на слепия дуел взе различна, т.е. взе друга жертва. След първия инцидент много предполагаха, че този нормален спорт на мъжете ще бъде затворен. Пише пенсиониран, но си има предполагам затворен. Разбира се, тези хора са подценили деградацията дегенерацията на мъжете. Ерик Вон Сталп е бил застрелян и неговия убиец остава незаловен. Забрана на този безсмислен дуел. Overdo. Това трябва да видим какво е. Само секунда, забравих да проверя. Забраната на този безбизнес спорт е просрочен.
И трябва да... И това можем да го проверим. Който не се сеща да го проверя по-рано. Трябва да изобличим всички. Изобличаване, добре. Трябва да изобличим всички, които романтизират такива невярни активитета. И за да няма повече страдащи от подобна съдба. Така. Може по-рано да се подготвя, но кой да се сети. Аз бързах да започна на нова епизода, но бях погледнал тия две-три думи, които ми бягахва. Така. Сега ние това е свързано с нашата къща. Имаме няколко нови предмета. Ако искате, можем да отидем и ги видим преди да започнем да ходим към задачата. И след това се мятаме в задачата. Малко ститеринги чета. Now it looks exactly like it was a decade ago. I can almost feel the memories hitting me. Явно ще има нови спомени. What a monstrosity! Where could such a creature even survive? Ужас. Това мисля, че го гледахме, така че няма пак да го гледаме. Ето тук това ми е интересно. Някакъв нов спомен ли? Не е нов спомен. Това светещото съм убеден, че преди го нямаше, но няма спомен да съм го купувал. An excellent example of Mayan culture from Guatemala. Майски предмет. Мама ти. Забрал съм да се изключа прехвърляне от един екран към другия. Надявам се да е прецакал записа. Това сме го гледали. Ето го скелета всъщност. Това е скелета на чудовището Лох Нес. Но не мога да намеря. Тази снимка сме гледали. Не мога да намеря буркана. Трябва да има един буркан с вътрешна най-горе. Чиваджина. Това е буркана, но с него не можем нищо да правим. Добре, това са нещата. Айде се махам тук. Всичко наред е? Добре. Сега къде е задачата? Аз спомням, че случайно открих, когато търсех нещо друго. Когато търсех местоположението на клуба. Това трябва да е. Все пак да фърлим един поглед. Добре, който бързо се си тръгне от къщата. Казва се, че имаме някакви неща тук. Има още някакви неща тук за проверка. Все пак има някакво споменче, което може да отключи, може би. Всъщност, това така изглежда. Въпросът е къде е. And this one was brought from a German museum. They claimed it belonged to Vikings. Nonsense, of course. Vikings never had horns on their... Oh, I remember now. I never liked the way the books were sorted on these shelves. That you didn't.
Your brother often struggled to find his reading materials after our visits. Докато прекарахме време в каменното дърво, каменодървеното имение, Шери и аз често посещавахме кабинета на любопитностите. Шерлок понякога му беше толкова скучно, че пренареждаше книгите по негов собствен начин. Ред, по-точно. Той казваше, че му е по-лесно да намира книгите в желаните книги по този начин. Но Майкрофт никога не се съгласи. Последния път Майкрофт не можеше да си намери неговия желан материал за четене. А той ни изгони за час. И настоя да върнем рафтовете по начин, по който си били. Some light reading for my spare time. Добре. Чакай, върнем и поглед, преди да сме се махнали от тук. Това можем ли да го маркираме? Има ли нещо ново сега, сме го маркирали това? Изглежда, че не. Така. Маркираме Dear Holmes, така да. Къде трябваше да дойдем? Аха, ето тук. Помня си, че този пич ни беше изпратил маска и облекло като цяло. Мале. Без стъприка. Мога да разбера защо така се получава тази игра и това си. Ти да е. И вече изиграх по-голямата част, не предполагам. Надявам се. Да, трябва да се преобличеме, може би. Така... Нещо като монархия ли се опитваме да се направя? Welcome, sir. Сори, братле, че не те слушах. Нетърпелив съм. Enjoy the evening, sir. There is still plenty of time before the grand finale. All right. Някакви мацуранки има тук. Екстра. Мале, какво става тук, елате? What if I write an article about these people here? Can you help me gather information about Cordona's elite? Аха, това е елита. Окей, той се раздава на перверзи. Няма лошо. No, John, it's definitely not blood, just wine. The whores it, I guess. И по-добре, че не е кръв. I guarantee we'll have a good time. Така, това да го разбирам. Oh, I heard the finale will be splendid. Това да го разбирам, че облечени, сигурно казано,
мадами са момичета за забавление. Тези момчета, които и те са силно казано облечени, са момчета за забавление тази вечер, така ли? И браво. Сега не знам къде е. Тя е малко по-различна. Help me, please. Sorry, but I can't be of help with that, sir. Не знам на къде тръгна. Do you know what was here before Manchu? Трябва да разберем каква е историята на имението. Нямам си идея на къде започна. Ще започваме с мистериозно такова. Добре. Като вино, Magic Consultant. Добре. Две намерихме. Do you know what was here? Руини? Не. Това кога ще не, нали? Мистериозно такова. Акшън не. Като вино не беше магически I'm съркъл. guessing you didn't get what you were after. Бат It аз цъкам. happens. I always wanted Do a you pet know what cat. was here before Manchiosis? Цъкам ги нарано, братле. Скъпо вино, добре. Правот, добре. Култист, така. Това са трите, добре. Така. Преди семейство Манчиус, имението се притежава от окултистен архитект. Той е посветил живота си за да направи могъщ ритуал от забравен том. Но обикновеният магически кръг се оказал прекалено слаб за него. Затова той е построил това имение. Набитото око може да забележи, че формата кореспондира с определени магически символи. И някои от стените са издълбани. Един ден архитектът просто изчезнал и единството, което останало от него е пепел на пода. Може би е бил, най-вероятно е бил, опитът му е бил успешен. That's what I like about this party. Bring me more dirt, Sherry. One more piece, and I can explode. Curtains do not guarantee privacy. And you still need a crack, despite being ethereal. I'm coming, Sherry. Just give me another second. Искам да видя какво се случва вътре, бате. И аз искам да видя. Интересно ми е. My husband thinks I am playing bridge here. Бате... После бой. Аз мисля, че трябва да се кача по стълбите. Sherlock! Friend! I wasn't sure you'd come. Не, това е Вогел, окей. Той доста бързо ни разпознава. Werner, I see you are not yourself. The more time you spend here in Cordona, the more I feel it my duty to bring you into our world and show you all we have to offer. And what is on offer today? Pleasure, indulgence, relief, and relaxation. You've earned some time for yourself, have you not? Those who know me would say I'm incapable of it. Nonsense. I refuse to believe there is anyone permitted to know Sherlock Holmes.
You may be right. Then free yourself from inhibition and expectation. The night is young, and so are the guests. You should try to enjoy both. It's not healthy for handsome men to spend every night alone, and certainly not in a house filled with such melancholic memories. I must admit, my travels have proven more taxing than expected. I'm less confident in my life and myself. A time of relaxation seems a distant dream. So can I tempt you with a physical aid to your moral consolations? There's wine, of course, something to smoke, or perhaps an artificial paradise? Yes, something more spiritual, a potentiator to sharpen the mind. A 7% solution of, well, that'd be telling, but you must try it. Това би било безотговорно. My mind is my most valuable asset and a finely tuned instrument I will not risk impeding its function. My ultimate duty is to provide the world with truth, and I do that perfectly well as is. Duty? You've never cared about that before. Of course I do. Exposing a lie, revealing a fact, that is a moral responsibility. That's not morality. Morals are what happens afterwards when truth collides with consequence. Do you ever follow up on cases you solved? Do you ever see what happened next, visit the victims, ensure justice is served in the courts? And how do you choose where to direct your attention? Are there not deserving causes to which your brilliance could be applied but isn't? You ascribe me more power than I possess. I have a narrow skill set and work within that mandate. What occurs afterward is irrelevant. With every action or inaction, you place a finger on the scales of morality. Many in the city would see you as abdicating your responsibility. I haven't. Not me, of course. Morality is subjective, just like truth. There is little to be gained from indulging in it, and far better things to indulge in. Now I must insist on easing any burdens I've placed upon your shoulders. Show yourself a kindness, and try this rather delectable concoction. Нямам нужда от него. I am perfectly capable of coping with myself without medical assistance. Then I shall press you on it no further. But please do not refuse my gift. Take it with you as a souvenir of this special night. Souvenir of what, exactly? But, all right, if only to put the matter to bed. And now, our evening begins in earnest. I just remembered. I'm sorry, Sherlock. My mind's delightfully impaired. Please take this key. It opens the altar room, past the library. Pardon? Altar room? What now, Werner? Go quickly and find our Fabio. Only you can make him talk. I'll join you in a minute. Видях, че има изгравира. Окей, то се надрусал. Let Fabio speak for himself. Но къде е ключа, който този пиш ни показа? Тук има доста, ще да кажа снимки, а картини имам предвид. Добре, а само е празно. Да. Ево тук излизаме, добре. Да, можем да се качим нагоре. Кой е Фабио? Преди да се опитаме да се качим нагоре. То тук идваме ли? Не мога да говоря с него. Тази врата не се отваря. Enjoy the event, sir. От тази страна можем ли да влизаме някъде? Не, нали? Не. Насам? Какво е? Тогава. Codex Orchis. Why does this occult book sound like a flower? Насам? О, можем да дойдем насам. Добре. One of these books must open a secret passage. I know it. Възможно е. Въпросът е насам ли ни е пътя? Така, before... Дрън. А къв ти е баса?
Така. Не знам къде е стаята за алтара. Може да е тук. Добре, не е тук. Джон, как си? Manchos had to enforce the masks after the scandal. Представяш си да е бил прекалено грозен. Уволнен след инцидент, изгубил бас, не мисля. Политическа криза. Непоканен свещеник. Manchos had to enforce the mask. Тук някакво дупе стои пред нас. Така, това казах, че не е. Живите игрум. Окей, добре. Така. Хората описват скандал след предишното парти. Заместник губернатора е бил намерен от неговата жена в компанията на млад мъж по дяволите. Въпреки че брака е имал намерение да бъде само политически, чувствата на докесите са били истински. Инцидентът стартирал политическа криза между Кордона и Прусия. Въпреки че имал само няколко писма, съобщения, по-скоро писма на протест. Губернатора е уволнил своето протеже. I'll pin them down, this scoop. Thank you, Sherlock. Добре. No, what? Джон ли е тук, където сте така важно? Look, I'm an outlaw. Значи явно пътя не е насам. Значи добре, че се върнахме тук. Някакви статуи, някакви пустини. Некой... My God. Was he here this whole time? Не, то се очакваше, че има някакво доказателство. Така, доказателство. Някакъв случай тук. This crew tattoo partially covers a slave branding. То бил роб. И явно ударен по тиквата. A blunt force trauma may have suffered an internal hemorrhage. Явно бил плеснат от тиквата. The dagger is heavy and sharp, but lacks balance. This golden handle has a bloodstain on it. Дагера, нали някой иска да го използва за... This worm-like sigil has been drawn with his own blood. Да го използва за бой срещу мечове, така че не му трябва баланс. Какво? Изпускам, добре, нещо изтървавам. Две неща даже изтървавам. The раната.
The wound is deep. A precise strike reached the heart. The victim has clenched the fabric so firmly in his fist that it's nigh impossible to remove it. He died right here. Добре, това, което знаем е, че този пичага е бил жив, когато може би са го наръгали, примерно, когато е умирал. Пате. Werner, care to explain what is going on here? On nights like these, it's not unusual for some attendees to get a little exuberant. It's part of the appeal. Unfortunately, it appears things have gotten out of hand. Yes, some are more prone to bend the rules of morality. That's murder. I doubt there's anything left to bend. Why did you not tell me immediately? We were chatting about trivial matters for some time. If I'm completely honest, Sherlock, I've consumed a rather potent cocktail of substances. My attention slips and drifts. But I'm glad I thought to call for you. You sent me a disguise. Oh dear, did I? Well, since I found the body, Mr. Manchios has agreed that you can investigate the matter. I promise my mind will behave itself going forward. All right. Then pull yourself together, Werner. За вечерите като тази. What is it about these nights that you were so eager to share with me? Well, they're not always in the evenings, but they are in the shadows. People gather to test their boundaries in a safe and consensual atmosphere. Often with more stains than your typical crime scene. But that is the point. Who are we to judge? I suppose that's fair. What about today, then? Was anything different? Well, I was invited as a special guest. It was supposed to be a time of both divine and carnal pleasures. A scratch for every unconventional itch. I imagine you're reeling from your shattered expectations. On the contrary, there is still spectacle, stimulation, and release, merely in a different form. I like to let life entertain me. Or death. Кой е този Манчиос? Mr. Manchios is the owner of the manor, yes? And the host of Cordona's most memorable parties. He promises even the ugliest guest a partner for the night. And for the ones with more unconventional tastes, Mr. Manchios provides other services. What a caring person. You cannot begin to imagine. Прави някакви странни движения. Полицията не знае The нищо. police remain unaware of this tragic event? Some of them may be hiding behind their masks. They conceal many things. But we didn't want the authorities to create more problems. Besides, after a few cocktails, their incompetence will have soared to new heights. How do you know I even want the case? I promised you relaxation. If there's one thing I know about you, Sherlock, it's that nothing soothes you more than a good mystery. Как намерихте тялото? How did you discover the body? In between guzzles of alcohol? I was set to perform in a fecundity rite with Fabio and came to inquire further. It was a staged ritual where he was to play the principle of life. And the rehearsal was unsuccessful? Who knows? I found him alone on the altar, his blood dripping to the floor. And then? Then I called Mr. Manchios. He was panicking, so I told him about you. We left the room and locked the door. Then we were... Filling time? Waiting for you was stressful. We indulged in some simple comforts. Overindulged, perhaps. Познаваш ли жертвата? Were you well acquainted with Fabio, the victim? Everyone knew Fabio, or wanted to. His beauty was the talk of the island. Too handsome to go unnoticed. He was magnetic. Fat wallets fought for the privilege of having him. He offered the pleasures of performance, and more. Стаята била ли отворена? When you discovered the body, was the door open? No, it was locked. Oh, that reminds me. It's a minor detail, but the first time I came to speak to Fabio, I left without entering, having been unable to open the door. You didn't have the key? No, I had it. Don't look at me like that. I was mostly sober. I suspect there was a key in the other side of the door, blocking the lock. That detail may very well be major, Werner. Well done. So you returned later only to find the lock was not blocked?
correct. After an hour had passed, I tried again and was able to unlock the door. That's when I discovered poor, handsome Fabio. Значи час преди Водя да намери трупа, някой е бил тук. What about the fertility ritual? There was something about Fabio being a principle of life. Fabio was supposed to portray the beauty of life's origin. Flowers, oil, not this travesty that seems straight out the Inquisition. So this ritual is not the fertility rite. What was it meant to look like? It begins with a woman lying naked in a flower bed on the altar. She represents Gaia, the earth. As I cover her in oils, we chant for the principle. As our calls reach a climax, Fabio enters and copulates with her. After he finishes, I stab her with a dagger. That part's just pretend, of course. But the intercourse is not? I did not expect you to be such a prude. Are you a virgin? It is nothing to be ashamed of, but it would explain the color of your cheeks. The fertility rite marks the start of our festivities. The principle of life is beautiful, intimate, essential. It must not be stopped. Yet it appears that someone did stop it. What about the naked woman? Can you tell me anything about her? Oh yes, Matista. She's one of Fabio's compatriots and a performer too. I haven't seen her today, actually. Така... Научихме от цялата работа, научихме, че някой е трябвало да го отрепа този пич, т.е. че някой го отрепа този пич, а всъщност е трябвало да си бъде живопорно. Цялата работа тук. Добре. Окей. Някой има вкус за мъже тук. Enough cigars to burn down the entire mansion. Някой е мен ли мен? Why don't people tidy up after themselves? Шик, ключ. Интересно. Вино. Blood. A sturdy bottle met a not so sturdy human. It didn't break only because it was unopened. An open wound spoiled the carpet. Добре. Някой, поради някаква причина, го е отрепал тоя. Въпросът е, дали са го отрепали заради ритуал, ако се опитва да направи наистина ритуал, или ритуала по-скоро е такова This elaborate box must be for the ritual да dagger. ни отклони вниманието. The herbs here are Salvia divinorum. They have a slight hallucinogenic effect to emphasize the ceremony. The ointment smells mouse-like. I presume it is an aphrodisiac prepared from a Spanish fly. This oil has a slight aroma of flowers and olive. This one looks like a twisted symbol of Venus drawn in a hurry. The sign reminds me of the astrological symbol for Mars. О, вратата. Секунда, искам да погледна ключалката. Добре. Може би тук? Не. Значи за тук. Сега ние... Тук имахме ли една врата? Май имахме. Ето я. Опа. И можем да минем тук. Имаме маски. Would you recognize me in one of these? I suppose not. F. Това The key най-вероятно is за similar to the one Florence. that Vogel gave me. The capital F on the key fob might refer to Fabio. Фабио, да. Handcrafted and luxurious cufflinks. There's also a note. For my Fabio. Manchos. Опа. Фабио, тук кримче, бате. Опа, леко окръвен. Similar to the guest's robes.
apart from the bloodstains. Някаква окръвена роба. Props, decorations, and tools for a more detailed set. Тук има липсваща роба. Identical to the robes the guests are wearing. Някой си измил ръчичките. Тоест някой с... The pitcher is empty, but with puddles around it. Blood clots are adhered to the sides of the drain. Някой с... достъп до тази стая го отрепало. Но то май това са всички. Предполагам, че Вогел има достъп до тази стая. Господаря на имението има достъп до тази стая. Може би главният иконом би имал достъп до тази стая. Очевидно този Фабио, където лежи и... You've got a lot to do, Sherlock. И девойката, която той е трябвало да унори. Така, сега. Това прочитахме. Всека перформанс Харда. Плейдерите в Frogwares. Да, трябва да намерим кой е другия актьор. Ако можем така да го наречем. Фабио е получил скъпи ръкавели. Като подарък от господаря на къщата. Да, къща отзад, стаят отзад си държат техните лични предмети. Тук явно има нещо, което трябва да видим. A person leaned against the doorframe. They left a smudged trail of blood. Сигурно дошло да надраска това. Що? Като си мисля, защо би го направил? A bloody handprint on an armchair. The wounded person was here for some time. There appear to be no further traces leading to the altar. Добре, явно сега трябва да дойдем в Mind Palace. Да. Фабио умрял на алтара. Да, това елиминира въпроса ми по-рано, който става дали ритуал е в опит да прикрият нещо или да ни заблудат. Що му умрял на алтара, значи би било за да се пренесеш в жертва, не за да бъде прикрито престъплението от бутилката. Престъплението от бутилката. Така, да, както да е. Сега какво? You've got a lot to do, Sherlock. Аз знам, че има много да правя, братлева. Не виждам какво мога да направя. Мисля, че всички тия неща ги прегледахме, проверихме. Така. Може би нещо изтървавам отзаде.
О, да. Очевидно да. Да видим. Първо имаме някакво писмо. Не игнорирай гостите на артиста и спри да ги притесняваш. Не искат да чуват за твоите глупости. Те искат да се чувстват красиви и искат да разберат колко си щедър към тях. Ти си тук, за да удовлетворяваш нужди и да празнуваш живота. Помни, че всеки гост е платил голяма сума, за да бъде с теб. How can anyone accept such behavior? Някой с много малко самоуважение. This is a different ritual. Какво да се прави? Или много отчаян. Намерих сценарий на някакъв вид ритуал. И в началото е написано да, това не знам. Here's. Не съм сигурен какво е това. Мечиус. Това почти каква си част, предполагам. Гола жена лежи на алтара. На легло от цветя, символизираща майка гея. Този, който води ритуала, омазнява тялото. Намазнява тялото с масла, за да може да събуди нейната вътрешна плодовитост. Участниците трябва да чант, не сега не се сещам какво е чант, както и да. Трябва да извикат в този момент мъжа, който трябва да задоволи майка гея. Така. После мъжа, който се е превъплатил в кой принципа, сега не мога да се така как беше и това, както и да е, може да влезе в сексуален контакт с нея. Добре. Това е ритуала всъщност, който Вогел ни каза, че трябва да се изпълни. Оп. A useful tool for a disguise arsenal. So, Sherry, do you have any ideas about the case? Perhaps. I think I can deduce what happened here. Честно казано, не. Днес нещо съм разсеян. И то случи ми нещо много заплетен, не знам. Добре. Изворите са така доста еднозначни, не като да може да изберем кой знае колко. Нямаме много различни опции.
Да, това... Не. Това изглежда така. Тук бил попреснат под тиквата. Съд, че е някакво много тъпо, нали, да тук да е бил наръган, извлечен до там, мотарен по главата и после някой да дойде да върне бутилката. В същото време може да го нямам. Ние не знае кой е това, където тук се мие. Предполагаме, че е убиец. Поне аз предполагам, че е убиец. Изтърваваме нещо. Ами предполагам, че това трябва да е. The bottle was used as a weapon during a scuffle in the smoking lounge. Then, to ensure no one would interrupt, the murderer locked the door. The unconscious body of the victim was moved to the altar room. Once the body was on the altar, the murderer thrust the dagger into the victim's heart. Symbols were drawn with the blood. The wardrobe was used to hide the bloodied robe from anyone's eyes. The killer washed himself and took a clean robe from the hanger before leaving. Are you all right? You're on the floor, not moving. I think I know what happened here. I'm starting to put the pieces together. Fabio was stabbed. I see nothing gets past you, Werner. Yes, he was stabbed, but only after being knocked out in the next room and placed here. I do not yet know why. So, who's responsible? Well, it was one person working alone, and the murderer has now donned a robe. He or she could be hiding in plain sight. We have lost time, Werner, but your discretion may prove to be a benediction after all. Добре. И сега какво? Така, това е съобщението, където това е другото, където почетахме ритуала. Така, съобщение, добре. Mind Palace. Да видим сега какво можем тук да навържем. Така, това, че алтара е бил отключен и заключен и това, че ключа на Фабио не е пипан, мисля, че мога да се обединят в една улика. Съответно разбираме, че извършителя е имал ключ. Друго. Така, тези двете също мисля, че могат да се обвържат. Малко ми е трудно да кажа дали е било прикритие за истинския мотив или за някой наистина вярва в окултните неща и затова го е жертвал. На този етап не мога да кажа, ще кажа, че може ли после го сменим евентуално. Аз ще кажа, че опит за прикриване на истинския мотив. Така. Трябва да разберем кой има ключ. Мисля, че можем да говорим с Воял. Директно ще го питаме за ключа. The murderer had to have access to this room. After the crime, he used his own key to lock the door. So, who had the key to the altar room? I'm not sure. As a special guest, I was provided one by Mr. Manchios. He should be able to tell you of any others. Where can I find him? Most likely in the main hall, entertaining his guests.
He has a mask with golden stars. You can't miss him. But please be discreet. We don't want to risk disturbing the revelry. Има маска с златни звезди. И това само навежда на въпроса. А тази маска е тук. Similar to the guests' robes, apart from the bloodstains. Силвър означава близка до дробите на гостите, но не е същата. Kurt Manchos, I presume. I'm Sherlock Holmes. Oh, you must be the one Werner told me about. What a sweet voice you have. It must belong to a handsome young man. Can I call you Sherlock? As you wish, Mr. Manchos. Mr. Vogel asked me to help you. The body in the altar room requires answers, and quickly. I suspect the murderer to still be here. What? Lower your voice. I don't want anyone to hear Ако us. отзад има същите такова. Ами Фабио? Did you know Fabio well? People are starting to look at us, Sherlock. Change the subject. I can't believe what happened to him. To me. Such an atrocity. Think what it means for me. A wonderful evening for so many good, influential, and rich people has been ruined. I have betrayed all my promises of exotic delights. I don't understand. Surely a murder would affect your reputation to a greater extent. Please, isn't this why you are here? I thought you were a silent magician. Do your tricks and make it go away. Не ми се вярва. Добре, сега. Не ми се вярва. Съвсем. Не ми се вярва съвсем Вогел да го е направил. Въпреки че ако се играе с нас през цялото това време, както имаме леко подозрение, е абсолютно възможно. Но ако не си играе с нас, не ми се вярва да е той, защото значи ще го разкрием. В същото време, ако репутацията ни е добре представена на този господин, също не ми се вярва той да ни наеме нас. Така че не мисля, че и този собственик е виновен. Кой има достъп до алтара? I need to find all those who had the key to the altar room. As far as I know, Mr. Vogel, Fabio, and you had access to it. Is that correct? That is correct, yes. Also, Matista and Santos. Santos? Who is that? Santos Mr. Pinchetti, my major domo. In his opinion, at least. Къде мога да намеря Сантос и Матиста? I'd like to speak to Mr. Pinchetti and Matista. Do you have somewhere I might have a private conversation with them? Of course, of course. Let me think. Matista is entertaining the guests somewhere, and Santos... Oh, yes. He will be busy with the servants. Or the cook. What's that noise? What's going on? Freeze, filth. You're under arrest. Се тирва. Полицията ни нападна. Какво тя ли се случи тука? Не станава, бе, Не се разбира, че полицията ни арестува, но какви бяха тия... Какви бяха тия грозове, с които им стрелваха? Committed a crime, and now I have to free you, kiss your hand and apologise for the inconvenience, Your Grace. I did tell you that Mr. Vogel and I were innocent. I emphasized it in my statement. Your statement? Thanks to some bigwigs who work for the so-called good of the country by releasing fleas like you. Thank God we had Vogel in his letter. Once I get to that goldfish, I'll...
bigwig. My wretched brother Mycroft and his long nose. Wait, did you say Mycroft? Mycroft Holmes? Are you the youngest son of Violet Holmes, rest her soul? Познаваш майка ли? You knew my Познавал си mother? майка. Not personally, no. Not exactly. I was working on the paperwork for that case. Would you happen to remember anything of the events? Well, I didn't make the inquiry, but I remember seeing some notes. Why? Трябва да ми помогнеш. You must help me. It would mean a great deal to me if you could find any information about that day. Huh. Got you hooked, right? You know what? Stark and the others think they're the smartest here, thanks to you. Let me get this straight. Are you listening to me, lad? I'm all ears. Take this case. Report to me only, to Constable Harvey Oswald. I'll leave everything I have on this table. Find the murderer. Be a real copper. Question the suspects, make them sing, give me something substantial. And if Mr. Vogel is not a suspect? If he's innocent, then you can take your favourite degenerate away from here. If you slip or mess with the evidence, then trust me, your brother won't save you from my bludgeon. Meanwhile, I'll be checking the archive for you. If anybody asks, then you're a consulting detective. Let's make a start then, partner. Партньор. I'm glad we managed to get the scoop before the raid. Добре. Обаче тук мисля да сложа край на този епизод, за да стане прекалено дълъг. И да сейвнем Освен. Така. Добре, това ще е абсолютно всичко от този епизод. Това ще е всичко от този епизод. Надявам се да ви хареса. Пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао, чао и до нови срещи.